Здравейте на всички! Вие сте с новото интернет предаване Контрапреса и е време за мача на сезона. Днес най-великият клуб в историята на българския футбол ЦСКА играе в финал за Купата на България срещу борбения, непримирим и сърцат отбор на Локо Пловдив. Армейците преследват първи трофей от 2021 година насам, а спечелването му носи участие в Европа. Червените не са играли в турнирите на УЕФА от лятото на 2023 година и всички фенове мечтаем убиеца на европейски шампиони най-накрая да се завърне там, където принадлежи. А това завръщане може да е грандиозно и историческо. ЦСКА има възможност да открие чакания от поколения армейци нов стадион Българска армия именно с мачове от Лига Европа. За да стигне до финала днес, ЦСКА трябваше да отстрани втория в класирането Бистрица, а след това да се справи и с 14-кратните шампиони на България Лудогорец и то в две срещи. Армейците изиграха два от най-впечатляващите си мачове през този сезон именно срещу тези два съперника. 2-0 срещу Бистрица, а след това 2-1 срещу Лудогорец, след обрат в Разград. Но и междувременно армейците записаха две лоши загуби от шампиона Левски, което подейства като атомна експлозия за някои от привържениците. Тези две загуби направиха днешния финал всичко или нищо за Янев и компания. Ако не дай си Боже, днес ЦСКА не спечели финала, има огромна възможност отбора да не стигне дори до бараж за влизане в европейските клубни турнири. А това би означавало трети пореден провален сезон. Залога е огромен. Доверието към Христо Янев виси на косъм. Атмосферата на стадиона ще е по-гореща от летен ден в Пловдив, а футболистите и на двата отбора ще дадат всичко от себе си, за да стигнат до победата. Време е за финал. Време е за война. Но преди това, както винаги, ще си поговорим с червените фенове. Let's go! Здравейте, тук сме с Валери, Митко, Мирослав, Виктор, Петко Русинов, град Пловдив, но въпреки това само ЦСКА. Дарин съм аз. Петър. Никола. Кристиян. Никола. Теодор Кирилов. момчета, каква е прогнозата за този матч? Ще дигнем ли купата? Ще дигнем много ясно. 2-1 за ЦСКА. 2-1 за ЦСКА. със сигурност ще дигнем купата. Днеска прогнозата е 1-0 за ЦСКА. Без много голове. Без много голове, както всяка година. много ясно ще я вдигнем. За мен резултат ще е 3-0 за ЦСКА. Влизах в матча, няма да е толкова лесно. Надявам се успеем до 30-та минута да отбележим. И ако това се случи 2-0 и си ги изпращаме за Пловдив. Обратно за Пловдив по магистралата. Трудна победа, един матч, както казват всички, но все пак плюс един гол за нас и победа. Дигаме купата, затова сме дошли. Разбира се. Много ясно, трябва да ги биеме тия смъртове. Много ясно ще ги биеме 2-1. Да. 4-1. Според вас, кой е най-полезният играч на ЦСКА този сезон? Определено един от най-полезните е Брахими, също така и Джеймс той е много добър. Те двамата са ни от най-добрите в момента в състава. От началото на сезона най-консистентен си е Джеймс Ето, нищо, че последните матчове формата му малко се губи. Играе без желание, особено в дербито, в което завършихме 1-1 с Левски. Влезна и доста колебливо се представи, много се изнервих тогава. Иначе Брахими последните матчове, последните 2-3 месеца е феноменален. След една смяна, двойна смяна, която му направи Христо Янев срещу Локо София, формата му е на много висок ниво. Годой, защото постоянно вкарваше последна минута, много победи ни изкара последна минута. Според мен е много комплексно. Те всички футболисти имат различни качества, но аз ще кажа Брахими. Аз съм играл в футбол като дете и след това и винаги MVP-то е колектива, така че все пак от вратари към защитници, полузащитници и консуматорите, извънземните, пита си Годой. Може би двамата, заедно обаче. Годой или Питас? Той и Пастор. Годой Пастор. Анжел Мартино ми хареса как играе. На мен Бруно Жордал най-много ми харесва. Мохамед Брахими, Джеймс Ето и Лапухов. Следващия въпрос, свързан с старши треньора на ЦСКА. Много от феновете се обърнаха срещу него след двете загуби от Левски. Вие на какво мнение сте? Подкрепяте ли го още? Искате ли той да води отбора и следващия сезон? Аз лично харесвам Христо Янев и според мен дори да загубим днеска, искам да остана по принцип. Аз съм на абсолютно същото мнение. Според мен Христо трябва да остане. Все пак той човек показва, че има доста качества и смятам, че трябва да се развива в този клуб. Мястото му е тук. Тук е спорна тема. За мен Христо Янев е много добър треньор, тъй като той се живи ЦСКА. Бяхме в много лошо положение, бяхме последни. От последно място докарани даже и до второ. В момента се борим за Европа, така че за мен изявлението на Кюстендилеца и на сектор Г не беше подходящо, тъй като той е един от най-големите причини ЦСКА да е този ЦСКА, който е в момента. Затова според мен
може и да остане следващия сезон, но ще видим. На този въпрос ще мога да отговоря след края на матча. За добро или за лошо, мислех си го и в колата, докато пътувахме. Не би трябвало да е така, но този матч мисля, че ще е решаващ и при една категорична победа от ССК. Със сигурност мисля, че той ще има карт бланш да продължи, да направи една хубава подготовка, да се подсилим и космоса. Само напред. Според мен да тренира както трябва футболистите и според мен трябва да се върнем към някой друг. Трябва да се отчаиваме, защото всеки прави грешки. Според мен лично правилно изглежда срещу Левски. Добър треньор е, да надигнем днеска купата с него. И аз съм, както той каза, добър треньор, правилно излезна срещу Левски да ги пазиме и да надигнем купата днес. Заговори се, че Кирил Десподов може да се върне обратно в ЦСКА. Ти би ли го приел? Би ли се зарадвал, ако се върне тук? Като бях малък, той много ме запали по ЦСКА. Играта му беше феноменална, след това предателство. Да, някои казват, ние не го потърсихме, но все пак ти отидеш, окей, отиваш, вкарваш гол срещу нас, радваш се все едно си спечелил световното. Както и Антон Недялков в същия буклук. Ги искам изобщо. Разбира се, би го приел. Той е добър футболист, действително. Ще помогне на отбора, но ще има малка горчивина от това негово действие. Но да, би го приел аз. Кирил Десподов и не само, разбира се, Валю Антов, очакваме ги, хора с опит в чужбина, което е много важно, за да помогнат на младите, които идват отдолу от академията, да израснат и като тях да имат този шанс да излезнат в чужбина и да играят, разбира се. Трудно, но би го приел. Хайде, армейци, ти си, вие сте. Аз не го бих, защото ни предадах. Защото отиде в Лудогорец. Да. Ама май никой не го е потърсил от нашия отбор. Какво се прави? Понякога професионално така се случват нещата. Трябва да се завърне, защото тук израсна човечица. Да, то по-добре ще ако дойде тук, защото бил тук вече и ние го познаваме. И няколко пъти подред е футболист на годината за България. Да. Да, бих. Заговори се и за Ивайло Чочев. Той всеки път, когато ни вкара, показва уважение. Вие на какво мнение сте за него? Да, аз наистина го уважавам. Той е много добър футболист. Утвърден е. Аз наистина би го приел него с две ръце. Той наистина е добър. Ивайло Чочев е уникален. Аз съм му голям фен, най-любимият български футболист, който не е в ЦСКА. В смисъл, той играе с глава, навсякъде няма позиция, в която да е слаб. Халфова линия, нападател, че по крилото се справя дори да няма скоростта. А когато ни вкара наистина вдига ръцете, мълчи си, това е. Това е уважение, това е респекта. Уникален човек, в смисъл. С две ръце и прегръдка го посрещам в ЦСКА. Страхотен, забравих да го спомена и него. Разбира се, той пък за него да не говорим, освен пребиваване в чужбина, добра кариера в България, опит и така. Извънземен. Страхотен, Етрополе, ЦСКА, Палермо, извънземен. Да идва. Чакаме го. Следващия въпрос е свързан с вечния съперник Левски. Вие гледали ли сте някой от мачовете този сезон на сините? Всичките, да. Всичките. Ама по-добре да не ги гледам много. Поред вас заслужено ли Левски станаха шампиони тая година? Сега няма да лъжа, заслужават си го до някаква степен, но до друга степен не чак толкова, ама да. Не стане. Не заслужават Левски да станат шампиони. Трябваше ние да станем шампиони. Според мен, ако нямахме загубените 6 мача в началото на сезона, и ние щяхме да сме добри съперници на те. Ти гледал ли си някой от мачовете на Левски този сезон? Разбира се, че не. Но, въпреки това, те използваха шанса, който ние имахме преди няколко години. Хванаха конкурента Лудогорец в крачка и се възползваха. Но единствената разлика е, че Лудогорец са много по-слаби тази година в сравнение с 2023. Няма никакъв спор с това. Това се показва и по резултатите им на полусезона, след старта на пролета. Категорично съгласен съм с вас, но все пак, когато имаш шанс, трябва да го хванеш и да направиш това, което те успяха. Ние, за съжаление, не. Те заслужаваха ли да станат шампиони? Мисля, че да, заслужаваха. Кой е най-щастливия спомен във вашия живот, свързан с любимия отбор? Значи, първият мач на ЦСКА бях на 8 или 9, финала Сагда. Дядо ми ме заведе, уникално изживяване. Последния гол в последната минута, това беше феноменално просто. Това е най-добрият спомен. Ще да кажа същия матч. Действително тогава са едни от най-радостни спомени с ЦСКА. Последен турнир, който е спечелен. Също така може да се от сега от преди колко месеца станаха вече. Гола на Джеймс Ето, неговата брутална топалка срещу Левски. Действително и това беше много, много интересен матч, интересен гол и това е един много добър спомен. Надяваме се днес да създадем още щастливи спомени. Надяваме се определено. 100% ще ги има. Отбор е един.
И това е. Със сигурност първото ми дерби. Беше много готино и като цяло. Тогава вече се влюбих в футбола. Предполагаме било победа. Да, победа беше. Най-щастливия ми спомен с отбора е първи ми матч, който беше дерби също. Тогава матчът свърши 3-1 за ЦСКА. По-миналия сезон. По-миналия сезон, да. Повтаря се същото, само дето е наопаки сега. Матч с Атлетико Мадрид 97 година тук на армията, когато бях много малък, само трети клас и моя баща ни доведе от Пловдив да го гледаме. Въпреки това, че получих клаустрофобия, бях сплескан от публиката буквално, се намесиха полицаи. Въпреки че загубихме, това е един от най-ярките и хубави спомени, естествено също и с Белшина. И е много хубав спомен, Валю Станчев, извънземен, легенда и така. Но този матч с Атлетико Мадрид винаги ще го помня. Може би и тогава, където бяхме целия стадион червени. Говориш за финала миналата година. Да. Ама ние тогава загубихме. Да, беше много яко, че целият стадион беше пълен с цесекари. Много ти пожелавам днес да създадеш нов най-щастлив спомен. Мерси. Когато имаме купата. 2021. Да. Ти беше ли на стадион? Не, той беше, ама аз го гледах от нас. Право ревах. 2021, като дигнахме купата. Може би 3-1 срещу Виктория Пилзен. Ти го помниш? Да. И на мене този матч ми е в сърцето просто. На миналия финал срещу Лудогорец. Ма ние паднахме. Паднахме, ама беше за първи път на Василевски в София затова. И това ти е хубав спомен. Да, добър. Много че загубихме. ти пожелавам днес да имаш нов, много по-добър спомен. И аз на себе си. Сега обръщаме палачинката. Кой е най-тъжният ви спомен, свързан с любимия клуб? Тия дни определено падежите от Левски са едни доста тъжни спомени. Също така отпадани от Европа има много. Ти тежко ги прие загубите от Левски. Ами да. Дори като бяхме с резервите. Ами да, тук нямам някакво мнение по този въпрос, тъй като и феновете са прави, и Цоянев е прав. Последните 2 седмици на май месец миналата година, когато загубихме, освен купата срещу Лудогорец, много болезнено, и мача с Агда. Седях вкъщи, пях, подкрепях, майка ми вика, че съм извъртен. И това е. Много болеше. Според мен началото на този сезон. Ходих на почти всеки матч и или беше равенство, или загуба и много се дразних. Абсолютно също. Според мен периода на Керкез в ЦСКА беше най-тежкия период. Миналата година за матча за купата също. Доста мъка ни се насъбра, няма какво да се лъжим. Двата загубени финала, особено този с Левски, го приех много тежко, признавам си. Тук сме с двете ми момчета, съпругата ми. Това се отрази и на семейния климат, но такъв е живота. По-скоро миналата година имахме един много слаб матч. Не се представихме изобщо добре и... Май бяха повече от един слабите матчове миналата година. Да, ама... Плавото паднахме тази година септември 2 на 1. Миналата година като паднахме на финала точно. За титлата, дето Турицов пропусна дуспата. Последно, какво бихте казали на всички фенове на ЦСКА, които ще гледат това видео? Елате да подкрепяте отбора. ЦСКА е един, отбора е един. Ние сме червени, ние сме много по-добри от сините говеда. И това е. Елате просто да подкрепяте отбора, тъй като е срамота на дерби с Левски да сме толкова малко хора. Трябва уважение към отбора, трябва уважение към футболистите. ЦСКА не е просто да подкрепиш отбор, ЦСКА е начин на живот. Това е събуждаш с ЦСКА, лягаш с ЦСКА, всичко е ЦСКА. Това е подкрепяйте, мислете за този отбор, това е. Само ЦСКА. Да подкрепят отбора си в радост и в тъга и само ЦСКА, разбира се. Много благодаря за това интервю. Момчета, днеска дигаме 22-та. Още от дете запали моето сърце, всички на стадиона и за разлика от всички други отбори в България, при нас културата се предава от баща на синове, на дъщери и така продължава с времето. Да не се предаваме и да бъдем верни към отбора. Да дигнем купата и всички сме верни, да сме всички на стадиона. Пълен искаме. Да бъде пълен стадион, всички да подкрепим и отбора заедно и да не освиркваме футболистите, като направят грешки. Само ЦСКА до края. Всички левскари да завиждат само ЦСКА. Само ЦСКА и да дигнем купата днеска. Много благодаря за това интервю, момчета. Само ЦСКА и днеска дигаме купата. Ние сме от ЦСКА! Ние сме от ЦСКА! Здравейте, тук сме след матча, броени минути след като ЦСКА спечели 22-та купа. Тук сме с моя приятел Димо. Димо, как се чувстваш, братле? Уникално, значи така емоция отдавна не съм изпитвал наистина.
Прегракнал съм, едва ме държат краката, ама се чувствам уникален. Просто невероятно. Ако има едно нещо, с което ще запомниш този финал, кое е то? Е тая публика. Ако после ако можеш да я покажеш, да е. Уникална публика. Момчета на терена също постараха първото по време добре, после влязаха зле. Накрая имаше една ситуация. Ние не видяхме тук добре на терена, ама да кажем, че е имало някаква ръка или нещо такова. Но този финал се помни победата и е тая цялата публика. Е това нещо цялото се помни. Завинаги. Това е обичта на феновете към съдиите, може да чуете. Димо, има ли един футболист, който би искал да отличиш в този финал срещу Локо Пловдив? Всичките се постараха много. Днес нададаха много от себе си. Аз искам да отбележа, че Годой вкара 2 гола, един го отминиха. Все пак, но като голмайстор в матча не го мога да отбележа. Това му е работата да е на правилното място и да отбелязва головете. Това е. Според мен има един MVP и неговото име е Фьодор Лопухов, защото без неговите намеси, според мен, нямаше да дигнем тая купа. Да, забравя го него. Лопухов е страхотен, да. Лопухов в предишния матч с Левски направи една грешка, но той беше перфектен, уникален. Димо, мечтата на безброй армейци се сбъдна, ще открием новия стадион с мачове Лига Европа. Как се чувстваш? Както се чувствам по-добре. Не съм се чувствал по-добре от години. Аз не съм се женил, деца нямам. Това ми е най-щастливия момент. Янев трябва ли да остане като треньор следващия сезон? Да, трябва да остане. Той дигна много момчетата от 12-13 място, не знам къде бяха, с много малко точки, с много лоша игра, с много лоша поведение на терена от страна на футболистите. Той ги дигна по някакъв начин. Влязохме в четворката, може би четвърти ще остане, но на фона на 12-13 си е доста добре. Трябва да остане задължително. Имаш ли едно последно послание за всички червени фенове, които гледат това видео? Бъдете на стадиона, моля ви, бъдете на стадиона във всички матчове. Без значение срещу кой играем, няма значение в каква форма се намираме, трябва да сме на стадиона. До година на новия стадион, отначало хайпа ще е голям естествено, но и след това винаги трябва да сме на стадиона и да подкрепяме отбора до край. Страхотно пожелание, много ти благодаря за това интервю, Димо, и другата година сме шампиони. Разбира се, затова влизаме в следващото първенство, това и само това. Само ЦСКА, само Христо Янев. Чао!